И ата тута. Ай, да дам торта. Ти тута. Да дам торта. Ето. Ето се. Какво, мамо, не разбрах? Я кажи пак на мамо какво да дам. Ето. Дай торта. Ти тута. А тута. Мамо. Мамо. Да. Та тута. Да дам торта. Та тута. Да дам торта. А какво да дам, мамо? Нямам торта, мамо. Та тута. Да дам торта. Не може, мамо, с торта да закусваме. Да дам какво, мамо, искаш? Какво да дам, мамо? От ето. Детето? От ето, а ти тута. Детето иска торта. Детето тута. И мама да даде торта. Ох, мамо. И да ме цункаш, нямаме торта.